само административни проблеми, но и финансови такива. Явно намери наставник, който със своята треньорска работа, въпреки ограничения ресурс, успява да изтисква възможно най-много. Сега Иван Тасев в наказателно. Първата опасност идва именно за гостите от Благоевград. Атаката продължава. Данил Полонски опита свие той атаката. Отново Иван Тасев. И отново Арно. Аюп Абу връща назад към Лазар Боянов. Ще бъде със сила, който пропусна 5 двубоя заради фрактура на носа. Николай Будуров пък е извън групата. Но така че като треньори и с нелоши визитки. Аюп Абу има пространство да напредне. В ляво ще се включи Георги Върбанов. Получава топката Върбанов. 1 на 1 играе той срещу Брайан Кля с 2 на 1 над ЦСК. До този момент изблъска се смърфовете. Червените бяха абсолютно безкомпромисни на стадион Васил Левски. На Пирин. Топката отнета. Юга. Оставя я за Каранга. Марселиньо. Взе топката Хайнц. Това изглежда опасно. Фернандо Каранга вече в наказателното поле между трима. Нямаше начин да запази владението. Аюп Абу преодолява Хайнц, преодолява и Скаршем. И опасно нападение за Пирин. Иван Тасев очи. Абу напред към Кумано. Много по-бърз е той от Мено Кохо. Арсенил Караясов с много косване към Мулао Скаршем. Там Виталий Сегодински си излезе от своята позиция, за да вземе топката. Двойно подаване между Полонски и Абу. И отново подаване зад гърба на Мено Кох. Абсолютно ясен и виден е модела, по който благоевградчани се опитват да атакуват вратата на Густаво Босато. Отнета топка, независимо дали тя е отнета в центъра на терена или по-близо до вратата на Пирин, и моментално показва добри качества на терена, показва и самочувствие. И серията от 6 последователни матча без загуба е доказателство за това. 26 точки от 28 двубоя. Серия от 6 матча, който е отборът с 8 най-добро постижение, след като е взел 10 точки. Така че прогресът е виден. Сега Аюп Абу открадва топката и напред в ляво от него е Данил Полонски. Георги Върбанов също се включва в атаката. Полонски реши да навлиза навътре. Сега Ковалов силно напред. Мено Кох печели топката. Хайнц след това към Скаршем. Тасев с Данила Сприля. Арно с не до край убедителни докосвания. Успя все пак да върне топката. След това нарушение на Каранга срещу Аюп Абу. Във втория му период вече Ел Майстро записа повече двубой начало на ЦСК и повече дни, в които е наставник на армейците. Юго Кумано може Юга, той може и да стреля. Топката отнета Аюп Абу. Един от диригентите в средата на терена за Пирин. Юго Кумано. 3 равенства при голова разлика преди днешния матч. 18 отбелязани попадения, само 3 допуснати. Равенствата дойдоха още в първия кръг срещу Хебър и 2 хикса срещу Славия. Иначе в другите двубои ЦСКА срещу ЦСКА в първия матч срещу Черно море. Пирин играеше като равен с равен до последните 10 минути. Дълго време създаде трудности и на Лудогорец в последния кръг. Дълго време пък създаде трудности и на Левски. Сега с страхотно представяне и победа, която може да бъде огромна заявка за оставането на благоевградчани в елита. Победа трета позиция с бронзовите медали. През миналата кампания беше най-близо до титлата и остана на 1 точка
И на една драматично пропусната дуспа в последните минути срещу ЦСКА 1948. Обратно на темата колко важен е турнирът за Купата на България вече. Не, че той не е бил важен до този момент, но с факта, че дава квота за Лига Европа. И отново отнема топката Юпабу. Обърна се, нито един футболист в червено не беше достатъчно агресивен дори да извърши нарушение.